Тошко Йорданов, не знам колко пъти повтори експертен кабинет и експертиза в тези 3 секунди, в които го чухме. В същото време Бойко Борисов каза преди буквално 10 минутки, такова нещо като експерти няма, всички сме политици. Какво означават изказванията на политиците? Се опитваме да разберем с нашите гости сега в студиото. Алексей Пампоров, социолог от БАН, здравейте. Добре. И Светлин Тачев, социолог Галъп Интернешнъл, здравейте. Здравейте. Кажете ми първо, господин Тачев, първо към вас. Думите на Бойко Борисов, че няма логика да се прави правителство с втори и трети мандат, трябва да се направи с първи, означава ли затваряне на вратата към избори? Буквално той каза, изказването на Има такъв народ последните дни означава отиваме на избори. Първо, не трябва толкова много се вглеждаме в това какво говорят политиците, особено в такава ситуация, защото мнението им се мини постоянно. Повечето политически формации са наясно, че трябва да има правителство, от гледна точка на това, че едни нови предсрочни избори биха били катастрофални за тях, особено за така наречени традиционни партии. От друга страна, не виждам как може да се случи, поне с първия мандат, защото въпросът е кой би подкрепил. Който подкрепи управление с ГЕРБ и ДПС, това автоматично би го довело до самоубийство. Само ГЕРБ и ДПС не може, защото първо биха управлявали в малцинство и второ, за Борисов не е изгодно да управлява само с ДПС. На него му трябва продължаване на Демократична България за легитимация. Естествено, те няма как да подкрепят подобно нещо. И за това остава въпроса как в това Народно събрание може да се формира кабинет. С първия мандат ми изглежда трудно, с втория невъзможно, с трети още по-малко, но все пак заявките от по-малките политически сили, те вече доста се наредиха, които искат третия мандат, е там да състави правителство. Въпросът е дали Борисов и ДПС биха склонни да подкрепят такова правителство. Много сложна формула. Относно това дали какво представлява експертно правителство, в случая по-скоро говорим за едно правителство с не толкова ярки политически фигури. Нещо труда на служебните кабинети. Така, с по-малко ярки политически фигури, с по-широка подкрепа от формациите в Народното събрание, от повече формации подкрепено, за да може да има някакъв баланс и да се формира. Дали може да се случи вече друг въпрос? Господин Пампоров, вашето мнение? Всички се опитват да избягат от горещия картоф ДПС. Това е истината. Фактът е, че ако има нови избори, ДПС ще имат още по-добър резултат. Това е другата истина. Особено като резултат мерен, мислен като места и мандати. Защото там виждаме мобилизация, виждаме вдигане на резултата. Има такъв народ са обнадеждени от повишаването на собствения си резултат спрямо предходните избори, не по принцип. И за това така се опитват. Значи, те са на такова място, че да говорят. Те говорят сякаш, сега мандата е тук при нас и вече почва. Остава такова впечатление, че имаше едва ли не разбирателство. Вече е ясно, че мандата отива в Имаш. Да, това въобще не е ясно. Президентът до сега традиционно винаги е давал на БСП, но сега това пък е абсурдно, нали, с тия 18 депутати, които имат. Но от друга страна, заради това, че Корнелия Нинова я няма, там може да се търси някаква друга. Те първа предстои. Не е ли по-абсурдно си да не има такъв народ в такъв случай? Ами то по принцип е абсурдно според мен да се даде на когото и да е, ако не стане с първия мандат. Защото оттам нататък всички други коалиции са невъзможни. Заради начина по който си говори, заради начина по който ППДБ конструираха врагове, грубо казано, е невъзможно. Всички в момента казват, се надяват така да се каже, или ППДБ да се разцепи, за да може нещо да направят с ДБ, защото не щат с ПП, или последните, нали, величия да се разцепят. Даже така в някои сайтове се тиражират, броите слухове точно с цел да се скарат. Също, доколкото разбрах, самият Ивелин Михайлов, така, заявяван като лидер на величие, каза преди вчера или онзи ден, че разследва част от своята група, защото гласува заедно с ГЕРБ за председател на парламента. Точно, защото са го ръчнали вече и му говорят, че се случват такива неща. Значи, всички останали в групата за сега отричат. Нали? И формалните лидери, той е неформален по някакъв начин лидер, нали? не се води официално, че има лидер. Всички останали отричат и казват, че всичко е наред, всичко е спокойно. Така че те първа предстои да видим какво ще се случи. Господин Тачев, възможно ли разцепване на Продължаваме промяната Демократична България? Виждаме, че всички леко започват да ухажват, дори не е толкова леко, Демократична България.
принцип ГЕРБ и Борисов специално винаги е прокарал така благосклонност към демократична България. Дали могат да се разцепят? Всичко е възможно. По принцип въпросът е те какво искат да постигнат и какво търсят, защото с този катастрофален резултат спрямо предишните избори и едно вътрешно разцепление би ги омаломощило още повече. Затова вариантът при тях е по-скоро да намерят комуникация вътре в коалицията си и да започнат да търсят начини как да връщат доверието към себе си, защото видяхме, че управление в стил така наречената сглобка не се харесва на избирателите им. Нещо, което се очакваше още в момента, в който го конструираха като управление. Изборите само го потвърдиха. Те затова държат и на идеята да са твърда опозиция, защото за Борисов едно управление с продължение на демократична България вътре, от една страна е изгодно, че ги легитимира, от друга страна е възможност да ги доизтощи още повече, защото няма как тази коалиция да обясни на избирателите си, говоря за продължение на демократична България, защо биха влязли отново в правителство, което с формация, която на практика развали предишното. Така че въпрос е не дали ще се разпадне продължение на демократична България. Да, ако се случи, възможно да се търси някакъв вариант за подкрепа на правителство. Относно величие пък, говореше за 5-6 души. Толкова 6 души, толкова колкото им трябва за мнозинство 121. Ако се случи, хипотетично, и те подкрепят правителство, да, има мнозинство 121, но то не е стабилно. Двама да един, двама да липсват и това мнозинство няма да е стабилно в Народното събрание. От друга страна, не е изгодно за Борисов и за ДПС, защото те пак трябва да управляват заедно, просто с още няколко души, които ги подкрепят. А подобно управление дава възможност на продължение на промяната демократична България се мобилизира постоянно. Съгласен ли сте и двамата с тезата, че при евентуално влизане в официална коалиция между ДПС и ГЕРБ, ако една от двете партии след това бъде на практика смачкана електорално, това няма да е ДПС при всички положения. Възможно ли е ГЕРБ да получи чак такава тежка електорална щета от евентуална официална коалиция с ДПС? Аз мисля, че ДПС и ГЕРБ се научиха да управляват заедно и предните три кабинета Борисов, мислите ли, че са се случвали без ДПС? Там, аз не мисля, че там има някакъв проблем с... То говори вече с официално с приставане, така да се каже. То приставането си е официално. Значи само който не ходи по регионите, така наречени на ДПС, нали, само той не знае, че приставането е официално. Така че аз няма да се уморя да го повтарям. Като погледнете резултата на ДПС в Пловдив, като знаем размерите на етническите квартали в град Пловдив, като брой, като големина, като електорална тежест, е абсолютно необясними някои резултати, така да се каже. И те са необясними. Някой казва, те и минените избори беше така. Така да е, те са необясними в един тренд от 10-15 години. Нали, от момента, в който успяхме, защото днес слушах Борисов преди малко, казах, нали, аз победих основния си опонент с 11%. Той победи основния си опонент с 20%. Значи, мисля, БСП ги няма на сцената. Основният опонент на ГЕРБ много дълго време и логично, основният опонент е БСП. Всъщност, ние нямаме чисто ляво. Идеологически. Ние нямаме ляво в момента в парламент. БСП са, имаме 18 депутати от 240 депутати. Значи, ако го мислим идеологически, практически и всякак, в момента парламента е изцяло изнесен в един друг спектър. Тоест всички там, в крайна сметка, биха могли да се договорят, ако искат. И тук вече върват едни съвсем други игри, едни съвсем други... А за това ли? Самият обяви, че за него е изключително важно да има премиер от ГЕРБ. То е ясно, но другите две длъжности, които поиска, са външен министър и министър на отбраната. Тоест, разделението не е по уста ляво дясно, е по уста войната в Украина, подкрепа, не подкрепа за Украина. Това ли е голямото разделение между партиите вътре в парламента, ако премахнем идеологическия план? Ляво дясно го няма, както каза и колегата. Ляво няма просто. Лявото е раздробено до елементи, които голяма част от тях даже не са в Народното събрание. Виждате какво представлява БСП. От формация основен противник на ГЕРБ до
формация, която 2017-та получи, мисля, че около милион, тя в момента е с 150 000 гласа подкрепа. Ляво няма. И икономическата битка ляво-дясно в България в момента липсва. И тя липсва в целия западен свят. Между другото, при нас е една, на една друга основа, консервативно-либерално, културни сблъсъци и така нататък. БСП всъщност... Борили се за лява економически, може би да, но в социокултурен смисъл Корнелия Нинова като че ли измести центъра? Преминават на съвсем друга платформа битките между лявото и дясното, как казвам, консервативно-либерално, което е пагубно за лявото, но това е друга тема. И сега имаме една битка изток-запад, характерна за 90-те години, която войната в Украина на практика тласна това нещо да се завърне. И от битка статукво промяна в момента битката е Запад-Исток. А сега в България като че ли тя липсва. Запад-Исток, Запад-Исток създадоха предишното правителство на базата на евроатлантизма, на базата на общи ценности и тази, това правителство беше развалено. На каква база? И те самите не можаха да говорят. И в момента искат да градят отново евроатлантическо правителство. При положение, че го имаш. Тоест и тук ми се струва доста фиктивно тази основа, евроатлантизъм... То, не е ли това всъщност големия въпрос? Беше ли наистина евроатлантическите ценности, каквото и да означава това, беше ли истинската основа на предното правителство на така наречената сглобка? Или имаше някакви други външни фактори, които влияеха на този начин? Знаете какво имам предвид? Не има ни съмнение, че всъщност това беше по-скоро така смокиненото листо, за което се... сформира коалицията. Не коалицията или както там да я наричам. Много ми хареса вметнатото ви изречение, каквото и да означава това. Именно защото той преди това го каза колегата. Големия дебат за либералните ценности, за консерватизма, за настъпването на такъв тип консервативни идеи, които стават възможни само защото либералният либерализм. Имате право на мнение, кажете си какво искате да кажете. Ние вървим, големият проблем е дали не вървим към фашизъм всъщност. Това е големия страх на... В България има ли наистина така опасност? Ами за сега все още няма, формално не е овластена, но има проявления, които очевидно показват такива неща. Значи ние имаме откровенно шовинистични партии. Ние имаме, след като ВМРО от вчера заговори как ще организира отряди и военно обучение и така нататък. Значи, това са неща, които ни връщат в 30-те години на Европа и които биха могли да бъдат страшни. След като имаме сега партия Величие, която да, тя влиза с малко, но цялата възможност да се говори по този начин, цялата възможност едни хора да кажат, ние ще направим прайд и други хора да излязат веднага и да кажат, ние на 200 метра от вас ще направим традиционен. Целият този конфликт, цялото това говорене, цялата тази непоносимост, която се непрекъснато се насажда в обществото, всъщност е много тревожна. Безпроблемният начин да говориш и това, че прокуратурата, да кажем, не забелязва език на омразата, не забелязва откровени. Значи има и политици, които говорят за останалите като за нечовеци, за част от малцинствата, които използват очевидно обидни, расистски определения, дехуманизиращи определения. И прокуратурата това нещо не го забелязва. От тази гледна точка имаме риск, да, защото се нормализира омразата. Възможно е да излезеш, дори начинът по който си говорят, колкото и да изглежда абсурдно, не знам дали гледахте преди изборните кампании, имаше момент, в който ДПС изглеждаха най-нормалната партия. Като политици говоря, не говоря за кампании. Факт е, че там има някакви задкулисни игри, схеми. Но това бяха единствените политици, които се опитваха да не използват обидни думи за своите... Сървите от традиционно за ДПС. Да. Оставате вие двамата в студиото, пускаме ни бързи реклами, очакваме развитие на Дондуков 2. Връщаме след малко, уважаеми зрители, и продължаваме разговор в студиото. Твой ден се завръща след рекламите. Продължаваме разговор в студиото с Алексей Папоро, социолог, и Светлин Тачев, социолог от Галъп. Ние си говорим докато вървят първия кръг разговори с президента на Дондуков 2. Там са ГЕРБ, СДС. Знаете, малко по-късно влизат ДПС, още малко по-късно демократична... Продължаваме промената демократична България. Връщаме се в студиото. Завършихме разговор с
как да кажем, разделителните линии в обществото и в политиката. Та моят въпрос беше, подхващам от последните думи на господин Пампоров. Оста изток-запад, либерали, консерватори. Очевидно, ляво-дясно в икономически смисъл тук вече е тотално объркано. Кой задава тона? Хората на улицата, които са разцепени от информационна война, хибридна война, или политиците, които се опитват да, как да кажем, да доразклатят този баланс на силите в обществото? Политиците се опитват да се напаснат на хората, към хората на улицата, така ми се струва, но в същия момент се опитват да се напаснат към дневния ред на Европейския съюз. Факта, който социологическите изследвания показват, е, че по отношение на войната в Украина, несъмнено, и това нещо, на което стъпваше Възраждане, и несъмнено, хората все още в България са на страната на Русия. И се казват, че войната не трябва да се случва, не оправдават Путин, но казват, че нагласите все още стоят по този начин. Когато правителството беше толкова безрезервно про-Украина, и тук войната не стои заради лошите украинци или заради добрите руснаци, а стои заради лошите американци. Това нещо, което се подцени от предния кабинет, беше американофобията. Всички говорят за русофили, москвачи, мадани и така нататък. Глупости. Хората това не ги притеснява. Хората не искат да се местят да живеят в Москва. Ние имаме проевропейски консенсус и това е несъмнено. И хората чакат Шенген и въобще това, в смисъл, тук това няма какво да го обсъждаме изток-запад и така нататък. Имаме проевропейски консенсус в България. Но имаме и една много сериозна американофобия. И тя се вижда сега и покрай това, което се случва в Израел и в Газа. Една от държавите, в които открито се говори срещу Израел, е България. Иначе на Запад се опитват по-меко, по-така. Добре, откъде идва това, господин Тачев, към вас? Тая американофобия. Това е също моя стара теза, че не толкова хората обичат Русия, колкото решават, че не понасят Съединените щати. Помагат ли, да речеме, за това отношение санкциите Магнитски да върху редица български политици, така най-изявени Делян Пеевски, фактически управляващ ДПС? Тоест, хората казват ли си, и сте вие да ни казвате на нас тук, кой ни е корумпиран и кой не е сена, пък ние не може да каже? Не, дори може би в такива случаи си казвате, ето, поне някой се намесва отвън, да види, че има корупция в България. Добре, това не е ли в този балон? Не, Евротон, не е в този балон. По-скоро тук говорим това, което казва колегата. Не толкова русофилия, колкото американофобия, защото външната политика на САЩ през десетилетията и намесата в други държави чрез операции, специални военни операции, каквито имахме от 2001 година, сам не една, от Афганистан, Ирак. Косово, според мен, също е Косово, много важно. Дори бомбардировките в Сърбия с касетъчни бомби, това нещо не се забравя. Смисъл, хората не го забравя. Бяха на една крачка от нас. Друг е въпросът дали е било правилно или не, но е на една крачка от нас. Арабската пролет. Всичко това нещо, естествено, рефлектира и той се отразява на нагласите на хората. По отношение на външната политика на САЩ. Тя така е останала. Тя се използва и много умело от включително от пропагандатори. Добре, обаче, ако погледнем разположението на силите в парламента, не нямаме ли отчетливо мнозинство на партиите, които са така освен проевропейски, проамерикански? Ако хванем едни възраждане величие БСП, чисто като електорална подкрепа, имат доста по-малко, отколкото имат ГЕРБ, СДС, ППДБ, ИТН, ако аз не знам ИТН къде трябва да включим. Само да уточним какво означава проамерикански, западни или проруски. И колко е важно всъщност тези отношения към българските граждани? Има проевропейски консенсус. Ние сме членове на Европейския съюз и на НАТО. Да, има нюанси между различните политически формации. Едни подкрепят по-твърдо, други по-умерено, някои имат и по-крайни настроения. Но това не значи, че някой специално иска да ни изкара от Европейския съюз и да ни изпрати в Евразия. Дори да има подобна риторика. Просто защото не може. И няма как да го направи. А не съм и сигурен, че искат, защото цялата тази популистка вълна, която обхваща Европа, ако си спомняте, между 2015 и 2019 те говориха за екзити. Тази страна да излезе, онази страна да излезе. Това нещо подейства точно обратно на това, което говореха. Негативно. И спряха с тази риторика. И казаха, дайте да променяме Европа отвътре. Европа на нациите, някаква друг тип Европа. Но те не казват, че искат да излизат вече от Европа.
Просто защото Европа е това, което ни определя като, като държави и като една голяма общност. Включително това... като икономика. И като икономика. Да. Затова това да си говорим, някой искал да ни скара от европейски, това са част от едни други битки. Продължаваме темата само след малко. Пускаме преди това за първи път изказване на министра на правосъдието за новината от сутринта за прибирането на Евелин Банев Брендо, доброволното му предаване на полицията. Нека да го чуем. Връщаме се обратно в студиото след това. Да, тази сутрин около 7:30 лицето се е явило пред затвора заедно с защитник, след което е съпроводено до съдебната палата, където в момента с него се извършват процедури по установяване и съответно последствие превеждането му да търпи присъда в затвора в град София. Той има 6-годишна присъда в Българския съд. Да. Това, че си е покрил 18-та година и не е могло да я изтърпи, означава ли, че тя по някакъв начин ще бъде упражнение? Лицето е обявено 2018 година с международна бюлетина, обявен за издирване с червена телеграма с международна бюлетина. В момента той ще търпи именно тази 6 годишна присъда при първоначален строг режим. Той има заседа в Италия в Румъния. След изтърпяване на тази 6 годишна присъда ще бъде ли предаден на Италия? Няма ли такава процедура? Най-вероятно, тъй като в предходни години неговите защитници няколко пъти са подавали молба пред български съдилища да му бъдат кумулирани присъдите и той да търпи всичко едно общо наказание в България, предполагаме, че и този път ще постъпи такава молба, тъй като последното произнасяне на апелативния съд в София беше, че се оставя без разглеждане и не се образува дело молбата на защитниците му, тъй като лицето не е установено на територията на България и не е редовно призовано за производството. Към момента това основание явно ще е отпаднало, тъй че предполагаме, че отново ще бъде образувано такова дело и най-вероятно ще има произнасяне на съда по отношение на кумулиране на присъдите му. Тъй като зрителите не са много ясно с термините, кумулиране на присъдите имате предвид, че тези присъди... Министърката на правосъдието за прибирането на Евелин Банев Брендо. Прехвърляме се отново на живо. Бойко Борисов след консултациите на Дондуков 2 с президента Радев. Съветници, партията на колегата Асен Василев има един. Понеже тези дни се наслушахме на червени линии, на заклинания и какво искали техните избиратели. От 41 общински съветници, един. Правителство може да се случи само в първия мандат. Отнасям се с голямо уважение към колегите от Титана и от всички останали. Но нашите избиратели, когато са ни наредили с 11% пред другите, не са искали пак да получават Денков, са искали да получават който и да било друг. Чух някой от колегите от БСП вчера, колегите от Титана. Разбира се, при тази избирателна система, която взе депутати от ГЕРБ и ги прехвърли на по-малките партии, ни постави в невъзможност да направим такова стабилно правителство. Разбира се, носиме си отговорността и ще предложим правителство най-вероятно, след като разговарям и с другите колеги, и то ще бъде на малцинството. По този начин ще понесем отговорността си за победители. Що от момента има навика да прекъсва и затова после пишат и после питат Борисов бил изнервен. Сега докъде бяхме стигнали? Продължете вие. Кажете за правителството на малцинството. Добре, нали искате как ще изглежда това правителство на малцинството? И кой ще е премиерът? Единственото, което казах първия ден, когато говорихме след изборите, не първия ден, а трети или четвъртия ден сме пунктуални, че аз съм бил три пъти и мисля, че четвърти мандат е в повече. И ще предложим премиер от ГЕРБ. Кой ще вземе папката с мандата, господин Борисов? Най-вероятно аз.
Премиера трябва да вземе папката. Затова ви питам. Премиера ще я вземе. Кандидата за премиер ще дойде с него. Това имах предвид, ако не съм разбран правил. Сега просто държите се насериозно и след това... Това, че вие няма да сте премиер, не бягате ли от отговорност? За това правителство на малцинството. От кого очаквате подкрепа? От всички отговорни хора, които не искат да отиваме на избори за седми пореден път, където се получи същия този резултат или по-лош за всички. Другия вариант е да се смени избирателната система. Без това всички обичате да ходите на Гърция вече, масово се ходи на Гърция. И гръцката избирателна система специално ми харесва. Вие видяхте, те пробаха при Алексис Ципрас нашата. Видяха хаоса, който създаде. И колегата Мицотакис направи два бързи избора, за да възстанови стабилността на Гърция. Ние сме в подобна хипотеза. Вие виждате предпоследния и предпоследния поставят ултиматуми буквално, че само с техния мандат може да стане правителство. Това предопределя всякакви разговори. Предопределя, че няма да подкрепят втори мандат. И ние в момента сме в хипотезата, че освен с първия, с друг не може да стане. Това ли обсъждахте с президента Румен Радев и възможността за смяна на избирателната система? Не, това не съм го. Това го обсъждам с вас. А иначе Дончев и той си говориха за дроновете, колко успешно в момента работят армейците с дрон системите. Ще започнете ли пак преговори с останалите партии за това правителство на малцинството? Вижте, вместо да се държиме в предизборна кампания и както виждате, ние нямаме никакви участия при вас в последните няколко дена. Защото логичното е тези разговори да не ги водиме през телевизора, да ги водиме или през сайтовете, или радиата, а да ги водиме помежду си. Нали? Защото ако това се каже официално и се няма какво да се консултираме. Те вече начертаха техните червени линии, които ние няма как да преодолееме по никакъв начин. С една дума, това е последния шанс. Ако разбира се, при тези преговори се разбереме да получим някакво, особено от колегите от ППДБ, може да ни върнат пък жеста. Могат да ни върнат жеста. Моля? Дончев или Добрев? Двамата са с опит, симпатични и стават премиери. Това в момента въобще не стои на дневен ред. Избрали ли сте човека? Разбираме, че няма да ни кажете. Или... Поне избрали ли сте вие? Защото във всяко изказване в последните дни аз чух кой не може и как не може и как не може, ако не е на неговото. И това не е правилно. Изборите свършиха. Вие забелязвате ли, че всички са в предизборна кампания? Никой не го интересува стабилността на България. Вие като медии отчетвате ли, че вече България е донор на Европейския съюз? Вие отчетвате ли, че България е донор? Сиреч, ние даваме повече пари, отколкото вземе. Следствие тази тригодишна политика в България да не усвояваме нито еврофондове, нито плана за възстановяване. И ние в момента, уж най-бедните, сме донори на богатите европейски държави, защото последните три години така се управлява. Това не е тема. Това, че имаме 1% усвояване и 3,7% по другия план, това не е тема. Тема е кой ще стане премиер. Има ли значение, когато милиардите стоят в Брюксел и безвъзвратно са загубени? Господин Борисов, Значение, защо не подкрепите трети експертен мандат? Какво? След като няма значение кой ще е премиер, защо не подкрепите трети експертен мандат, да тръгнат нещата, да получим как да получиме, как да подкрепиме предпоследния? Защо ходиме на избори? Те няма да тръгнат. Това ще е крайно нестабилно. А нови избори са по-стабилни, така ли? Разбира се. Ако отиде трети мандат при някакъв... Ще ви дам пример. Когато господин Трифонов беше първа политическа сила, той не направи правителство. А сега, когато е предпоследен, иска да доминира в правителство. Затова, според мен, всички трябва да се успокоиме. Имаме една-две седмици да премислиме. Изборите са решение.
Лошо решение. Но всички трябва да върнат крачка назад и да помислят, ако иска да има правителство, как? Как да излезе и да обясня аз на моя избирател от ГЕРБ, че като ние имаме 25%, те имат под 6 и те ще определят кой да е премиер. Кои са тези експерти? Няма такова нещо експерт. Всички преди да влезат в правителство са експерти. Аз не знам някой от училище за политика да е дошъл. Поне аз не знам. Той само да уточним. Само да уточним, господин Борисов. Значи, т.е. на трети, ако трети мандат отиде при някой друг избор, не при вас, ако не успеете, разбира се, не бихте се явили на разговор. Да бъдем аккуратни с... Не, ние ще се явиме. Аз искам да се успокоят политиците и да мислят, защото ако не се явиме сега, няма да се явиме и следващия път, и последващия път. Нека всички малко да се успокоят, да си видят реалните резултати, да видят какво би могло да се направи. И тогава да ни кажат, за да търсим някакъв компромис. Напомним, на първото ни изявление казах, че ГЕРБ, като първа политическа сила и то с голяма преднина, в други времена това ще е да огромна преднина, трябва да има премиер, отбраната и външно министерство. Ние не сме предопределили нищо. Но ако и за това някой трябва да ни каже кой да бъде, по-добре, си отиваме да изглежда. Благодаря. Симуля това, че се видите при Радев лично. Господин Борисов, ако ви добре благодари, че срещате ли се с Николай Марков? Чухме лидера на ГЕРБ СДС Бойко Борисов, който обяви, че с първия мандат партията му ще предложи правителство на малцинството с премиер, най-вероятно различен от него, въпреки че не пожела да каже кой ще бъде той. Връщаме се веднага в студиото. Дайте да изкоментираме набързо какво ни каза Бойко Борисов, своето така, бих казал, класическо изказване, първо нападателно, после успокоително, въобще... Това, което коментирахме и преди малко. Една от възможностите е правителство на малцинството, другото е да се търси подкрепа. Откъде ще дойде, те първо ще видим. Между другото, това е едно от най-важните неща, както беше въпрос с избирането на председател на Народното събрание. Първият ден никой не подкрепи. Втория ден Има такъв народ, все пак подкрепих. Сега въпрос е откъде би дошла подобна подкрепа, ако се стигне до варианта за подобен тип управление, както каза и Борисов. По-големия проблем за мен е не толкова, между другото, какво може да доведе, ако продължим с спиралата от предсрочни избори, защото това е другия вариант, той започва така да се увеличава. Това е да си съсипем тотално демокрацията. Започват вече да се надигат гласове за промяна на изборната система. И то какви гласове на господин Бойко Борисов? Не само от него. Това започва да се повдига като въпрос дали да не търсим друг вариант. Същото се случи с служебните кабинети. Промяна на конституцията, не знам си какво я видяхте, докъде стигнахме. Да чакаме Конституционния съд да каже дали изобщо са конституционно съобразни. Господин Пампоров. Много хубав предизборен анонс направи господин Борисов. И остави в сайт на всички останали играчи. Иронията е чудесна, защото той сутринта пред президент се оплакваше, че всички се държат като преди. Да, не, но точно за това го казвам, защото той точно това направи. Значи, силен ход е обявяване на правителство на малцинството. Казва, ако искате, ако не искате, ето, голям риск е, защото той сега може да получи подкрепа и буквално след месец или след два да има вот на недоверие срещу това правителство. Така че има риск. Но той се опитва от една страна и всъщност това, което им беше слогана на кампанията за стабилността, това беше изказването му в момента. Тоест върви точно в тази посока. Това беше изказването и за Европа. Вижте, тук имаше едни пари, които не ги усвоихме. Значи стабилността няма я. Нямаше. Значи, ако искате ли да ги освояваме парите, значи дайте тук едно правителство на малцинството и ще усвояваме. Ако имаме определена консистенция в управленските му решения, в начина по който рекламира управленските си решения, от кога се появи тая идея за промяна на изборната система? Той дори си е харесал гръцката вече. Човека има конкретна идея. Аз мисля, че той говори за гръцката не от сега, а и от предходните избори, когато му се наложи да управлява в коалиция с патриотичния там Обединените патриоти. Още по това време тогава, понеже имаше критики, дали 2013-та, може ли беше, 14-та, когато сформираха кабинет. 2017-та, тогава, още тогава се говореше за това нещо. Въпросът е, че... Ай, само, прощайте, да не забравяме, има такъв народ, как дойдоха.
С какво послание? Ето, ще го изчегъртват, не. Не, с смяна пак на... А да, с смяна на... Мажоритарна система да се смени с пропорционална. Това е проблем, някакво каза, защо хората не ходят да гласуват. Мищото едните казаха, че го изчегъртват и не го изчегъртаха. Другите казаха, че продължат... изчегъртването е отменено вече. Така, другите обявиха, че ще продължат промяната и не я продължиха. Значи, когато всички обясняват колко е лош Бойко Борисов, който говори за стабилност, и изведнъж след това, вместо да го изчегъртват и да го променят, се коалират някакси и му партнират, и няма как избирателя след това да вярва и да се... и да отиде и да каже, да бе, нещо ще се случи, да бе, нещо ще се... Така че партиите до голяма степен носят вина за убиването на това желание. Но това, което казва, по-големия риск тук е следващия, че всъщност започва все по-често да се говори за Велико народно събрание. А при Велико народно събрание изобщо не знаем какво ще се случи, защото ние в момента имаме една добра, доста либерална конституция. Абсолютно. В смисъл, либерална в смисъла не на икономическия либерализъм, за който тук си говорим някакви неща. Говорим за конституция, която е обърната към правата на хората. Това, че прокуратурата или МВР не винаги се съобразяват и имаме проблеми с законодателството и законоприлагането е едно, но в момента всички хора в България са равни по права и по достоинство. Всички хора имат равен достъп до правосъдие и така на такива неща, които могат да бъдат поставени под риск, говоряки си за онзи фашизъм и какво би могло да се случи. Защото виждаме какво се случи по Истанбулската конвенция, какви истерии настъпиха за говорене срещу абортите, срещу права, репродуктивни права и така нататък. Значи имаме риск да отворим кутията на Пандора, отваряйки Конституцията. И всъщност големия проблем е именно това. Не знаем какво радикално дясно или още по-радикално ляво би могло да влезе и да нанесе много тежки щети, защото сега Конституцията в момента е добра. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключим. Алексей Пампоров, социолог от БАН, Светлин Тачев, социолог от ГАО. Не бяха на гости. Проследихме цялата политическа обстановка. Тази сутрин ГЕРБ СДС отидоха при президента, проведоха първия кръг на консултациите. Бойко Борисов обяви, че ще предложи правителство на малцинството с премиер от ГЕРБ. Надяваме се, че ще има някакъв разум и логика в политическите действия тук нататък. Знаете, в 11 часа влизат ДПС за консултация при президента. Малко по-късно през деня и продължаваме промяната.